The Voice. Your Voice. Your Voice. С Дени. Кои са трите неща, без които не излизаш на плаж? За тебе. Слънце е защита. Добре. Слънчеви очила. Да. И пари. И пари? Е, то с пари всеки може. Ами ти? Еми телефон, пари и слънчев крем. Yes. Добре, а ако сте на безлюден остров и е такава жега, каквато е днеска 50 000 градуса, и можеш да вземеш само едно нещо, какво ще е то? Ветрило. Ветрило? Да. Брех, добре. За първ път чувам ветрило, ами ти? Телефона ще си взема. Ма няма да имаш обхват, за какво ти е? Ами тогава. Ти за абстиненция да си, да държиш нещо. А искам сега да ви задам такива бързи въпроси. С сладолед или пица? Сладолед. Басейн или море? А, басейн. 5 по 4? 5.20. Чакай, че... Видяхте ли как ги хванах? Добре. Коя ви е любимата храна лятото? Домати. Домати? Мържени картофи. Добре, аз имам сега една задача. Домати, слушай сега. Домати или сладолед? Не мога да повярвам, че това се случва. Сладолед, разбира се, тя домати избра. Да, тя избра домати. Може па тя да обича повече домати от сладолед. Не знам, тя е... Кажи, домати или сладолед? Сладолед. Добре. Това много харесва домати. Има една такава песен за домати, няма да я пея. Няма да я моля. Да, добре. А като отидете на Созопол, какви ще са първите три неща, които ще направите? Асад. Дека, ще закъпем в морето. Добре. Тен и ще едем морска храна. Морска храна, значи обичате морска храна? Да, много. Коя ви е любимата морска храна? Скариди. Скариди или риба. Риба. Имате ли си селебрити кръш от целия свят, може да някой човек? Да. Кой? Тимати Шаламе. Тимати Шаламе? Брех, ами ти? Стой да помисля само. А, Хектор Форд. Хектор Форд? Футболист. Да. Добре, как си представяш тогава перфектната среща с Тимати Шаламе? Мини на плаж. Ама как си го представяш? Значи идва, взимате, отивате на плажа, какво? И ми дава цветя. И ти дава цветя на плажа, ама те ще увехнат. Нищо. Ти бе, значи този футболист, дето го харесваш, ти пише за ДРКПР. Блокираш ли го или отговаряш на това тъпо съобщение? Ами ще си говоря с него сега. Какво? Добре, къде ще ходите, къде ще се оговорите? Испания, той от Испания. Ааа, ще ходиш за някакъв мъж чак до Испания. Е, не, аз чу испански. Въпросът на Еон. Намерих си една пейка, на която малко да си направя почивка, да хвана малко тен и имате достатъчно време да отговорите на месечният въпрос на Viva.com, който е според вас колко десетки хиляди хора гледат Еон месечно, а вашият отговор чакаме в Instagram профила на Viva.com, така че побързайте, че ще взема да изгора накрая от толкова слънце. Your Voice. Your Voice. С Дени.